Здравейте! Вие сте с Още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. В Още от деня очаквайте. За изборните правила и политическите скандали. За високия тон между София и Скопие. Говори Георг Георгиев, заместник министър на външните работи ГЕРБ. И още. Облекчаване или удължаване на мерките срещу вируса. За ваксините и правилата. В студиото главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. И така, Георг Георгиев, заместник министър на външните работи, лидер на младежкото ГЕРБ, първият ни гост. Здравейте. Здравейте. Моля ви, преди да говорим за политическите свади у нас, да погледнем към едно неприятно събитие. Запалиха българското знаме на карнавал в Република Северна Македония. Провокация или осъзнати действия? Нито едно от двете не е приемливо. Още повече между държави, които би следвало да бъдат приятелски, партньорски настроени една към друга. Това, което се случи, е един много опасен рецидив, според мен, тъй като за втори път наблюдаваме такъв факт. Отвратителен, вандалски, варварски би го нарекал. Веднага реагирахме, веднага министър Захариева даде нареждания да бъде направен демарш пред македонската страна, нещо, което ние сме направили. Министерството на външните работи на Република Северна Македония беше моментално от нашия посланник демарширано, с нашето мнение, че наистина такова посегателство върху национални символи на приятелска държава не би могло да бъде наблюдавано, още повече в контекста на така или иначе в някаква степен отношенията ни изправени пред определени предизвикателства. Президентът Стево Пендаровски осъди тези действия. Вярвате ли обаче в искреността на тези думи, особено в антибългарската риторика, която е засилена последните месеци? В Република Северна Македония много правилно отбелязвате, че антибългарската риторика сякаш по един или друг начин доминира в публичното пространство в различни форми. Нещо, което няма как да скрием, че ни обижда и оставя ни много неприятен вкус в устата. Изключително искам да вярвам в искреността на всеки политически или друг представител, който осъжда подобни изстъпления и който се бори за това между нашите страни да се насади трайно духа на приятелство. Но няма как да не апелираме и пред властите в Република Северна Македония да се разследват, преследват и наказват в крайна сметка такива актове, защото първия, доколкото поне на мен ми е известно, не бе разкрит и никой не понесе отговорност за него. Именно и затова си позволявам да кажа, че опасен рецидива, който наблюдаваме от онзи ден. Злобата, с която това се случи, според мен би следвало да е характерна за хора, които наистина имат помежду си стаена омраза. А аз не искам да вярвам, че един, както ние сме свикнали да го наричаме, братски народ, като този в Република Северна Македония, тъй такива чувства към българските си брати. Добре. Да минем към проблемите от дневния ред вътре в страната. От ГЕРБ внасяте промени, които ще позволят на карантинираните да гласуват с подвижни избирателни кутии, а в COVID-отделенията да има отделни секции. Какво обаче променяте при положение, че и досега се отваряха болнични секции и досега хора, инвалиди, с предварителна заявка можеха да гласуват с подвижни избирателни кутии? Къде е новото? Новото първо е в обема на това действие, което ще бъде изпълнено. В момента не мога да кажа и да цитирам точно колко са хората поставени под някакъв карантинен режим. Не знаем и колко ще бъдат към момента на провеждане на изборите на 4 април, но със сигурност биха били повече, отколкото обикновено, когато се разкриват такива подвижни урни. Това, което сега дава възможност, е Централната избирателна комисия да създаде организация, спрямо която да даде възможност всеки български граждани, независимо от това дали е в карантина, да упражни правото си на глас. Втората опция, за която също се коментира и която също е заложена, е да се разкрият и специално обособени секции, в които хората с някакви наложени ограничения да могат да гласуват. Идеята на всичко това е по никакъв начин да не се компрометира достъпа на българските граждани до избирателния процес. И смятам, че по този начин, а и разбира се, обследвайки много подробно европейска и световна практика за гласуване в условията на епидемия, нещо, което ние направихме преди доста време, ще успеем да стигнем и до правилната работеща в крайна сметка формула. Попитах ви не за друга, защото гръмко го обявихте като законопроект, който ще не се промени в закона за мерките и действията по време на извънредното положение. Публиката, аудиторията очакваше
може би нещо повече от това, просто да увеличите броя на тези избирателни подвижни кутии или да вмените на ЦИК някакви предпазни мерки. При положение, че политическото говорене наистина на много висок тон и очакванията за следващите избори също са много големи. Не е ли това просто само едно маркиране на действие? И от друга страна, не вменявате ли и не прехвърляте ли цялата отговорност на ЦИК от организацията с машините, да се купуват ли, да се наемат ли, как да се съхраняват и експлоатират, до сега правилата за гласуване в карантина? Сякаш бягат от отговорност. Ами не, по никой начин, напротив. Централната избирателна комисия е един равно отдалечен, еманципиран от всички политически сили, независим орган. Така че съвсем логично е организацията на един процес, който всички апелират да бъде прозрачен и по никакъв начин повлиян от организаторите на изборите, е логично да бъде в обхвата на действие и компетентност на една такава независима структура, каквато е ЦИК. Именно защото политическото говорене е на висок тон, ние по никакъв начин не сме целили нито да бъдем екстравагантни, нито гръмки, така че това, което предлагаме, проистича от практиката, която ние сме изследвали. Не мисля, че има по-лесен начин за достъп до изборите от това наистина урната да достигне до теб, знаете, за да можеш ли, да послужим си в нея. БСП казва, че търсите виновника за предварително планиран провал. Аз съм много изненадан от това, че го казват БСП. Защото това да минираш изборния процес предварително, още преди той да се е провел, кой го минира? С изказвания, как? Че той ще бъде компрометиран, означава, че си постиваш в един момент, ако загубиш, да можеш да кажеш, че това се е случило, защото някой е компрометирал изборите. Нещо, което много умело и БСП, но и за съжаление от по-висока държавна трибуна, се чува още месеци преди изборите изобщо да се състояли. Но нека напомня, че БСП бяха сред онези, които най-много призоваваха за извънредни избори. Ако тогава бяхме послушали и бяхме тръгнали по тази плоскост, изборите трябваше да се проведат още есента. Интересно ми е как тогава можеше да се отговори на епидемиологичната обстановка, как можеше да се вземат кризисни мерки, как можеше да се приведат в действие всички онези неща, които в момента чуваме от тях като апели, ако няколко месеца по-рано бяхме тръгнали в тази посока. Ние сега се изправяме пред предизвикателството да можем да организираме изборния процес така, че той да бъде максимално достъпен, да се осъществи в тази проблематична господин ситуация. Гериев. А ако беше и назад във времето, тогава съвсем. Сега вие казвате, че опозицията минира изборите, като казва, че ще бъдат манипулирани. Вчера ви чухме да казвате, че президентът ги саботира, внасяйки сянка на съмнение в честността на вота. Обаче с вашето упорство да обърнете внимание на предложения за промяна в изборния процес и в изборния кодекс, не правите ли точно това? Да хвърляте и вие сянка на съмнение, че този изборен кодекс, в този му вид, ви е много удобен. Като прибавим, разбира се, тук и предложението на бившия ви съпартиец Цветанов да се ротират полицейските шефове. Човек, който вие сами сте наричали машина за правене на избори в ГЕРБ. Как от всичко това публиката, какъв друг извод може да си направи? Машините често се повреждат. Но трябва да се знае, че до момента фактите показват, че ГЕРБ не е организирала нито едни избори. Въпреки това, когато има избори, спечелени как от опозиционно... ГЕРБ не е организирала нито едни избори? Нито едни избори, в които ГЕРБ участва, не ги е организирала. Само да си спомним назад, че избори са били организирани от служебни правителства, от правителства, водени от опозиционни политически сили, но никога от ГЕРБ. Ако върнем назад 10 години поне, ще видим, че това е факт. Служебни правителства и правителства на БСП са организирали избори, в които ГЕРБ е печелила, а през 2016 година и загуби. Но когато спечели президента Радев, не каза, че изборите са били компрометирани. Изборите през 2017 година, кой ги организира? Не ги ли организира служебното правителство на президента Радев? Тогава имаше ли проблем с изборите? Тогава бяха ли по някакъв начин изборите непрозрачни? Бяха ли нарушени изборните процедури? Или когато една теза обслужва, тогава сме много застъпени за нея. Ако по някакъв начин тя влиза с разрез с онова, което очакваме потенциално да се случи, тогава вече изведнъж изборите стават грешни, стават организирани по непрозрачен начин. Струми, че това е доста двойствено поведение. Добре, като казвате двойствено, аз ще се хвана за тези думи. Преди малко казахте, че правите всичко възможно и ще настоявате ЦИК така да организират изборите, че да няма човек, който да бъде лишен от правото си на глас. Защо това обаче не важи и за нашите сънародници в чужбина, които чухме
как с лека ръка казвате, ами то няма как да има гласуване по пощата. При положение, че сме в пандемия, при положение, че има страни с много по-строг режим на мерки от тези в България, има хора, които дори сигурно няма могат да излязат от дома си, за да гласуват. За тях не мислите ли? Това не важи ли за тях? Не само, че мислим, как? Но и ние много проактивно сме започнали да адресираме държавите, в които имаме наши дипломатически представителства, с искането да могат по съответния ред, определени от българския закон, да бъдат разкрити избирателни секции. Но нали си представяте, че нито една държава, особено в условията на пандемия, особено в условията, в които ще се проведат изборите, именно на деня Великден, в католическите, в протестантските страни, много от тях, които са в Западна Европа, в които ние имаме големи български диаспори, те не се ръководят само и единствено от българските искания и от българското законодателство. Тоест, това, че ние ще поставим дадени условия, не означава, че те ще бъдат приети. А вие дали не искате да се опитате да влезете в такъв разговор? Ние не можем буквално в 12 без 5 да променяме философията на изборния закон. Вчера цитирах едно решение на Съда по правата на човека в Страсбург от 2012 година. Знаете ли колко пъти след това звичух? Знаете ли колко пъти след това сте променили изборния кодекс? Всъщност, два месеца преди изборите. Философията на изборния закон. Това да гласуваш по пощата означава, че ти сменяш изцяло, из основа, начина по който са произвеждани избори. А в тези условия ние трябва да съобразим множество фактори, които тогава, когато става въпрос за държавите извън нашата, трябва да бъдат съобразени все пак и с техните правила. Въвеждане на видеонаблюдение, това ли променя философията? Тук мисля, че няма някакъв изричен текст в изборния кодекс, който да го забранява. Но не го приемат. Нашето опасение е това, че биха могли да влезнат в разрез с закона за защита на личните данни. Но медиите могат да влизат вътре да снимат в избирателните секции. Медиите влизат, както знаете, в определени моменти, в определена ситуация, в която тя предполага да може да бъде заснета. Но как знаете, че закона нито го разрешава, нито го забранява? Тоест има възможност, ако имате политическа воля, да го помислите. Ако има ресурс за осигуряването на, ако не се лъжа, 12 000 камери и ресурс от хора, които да стоят и непрестанно да наблюдават процеса, сигурно. Датата. Но аз мога да кажа само, че и до сега, защото се правят опити и за подобни внушения, че протоколите не били достъпни и не можели да се виждат, и до сега, даже знаете, в изборните секции има принтери, има скенери, на които могат протоколите да бъдат разпечатани, всяка една партия, всеки един наблюдател да има достъп до тяхното оформяне, до начина и съдържанието им. Така че не бих се съгласил, че едва ли не сега има някаква нова извънредна ситуация, в която протоколите няма достъп до тях. Кажете, моля, за датата. Реагирахте изключително остро. Въпросът е обаче принципен. Нямаше ли да реагирате по този начин за всяка една друга? Нямаше ли, и която и да беше друга дата посочена от президента, нямаше ли пак да попитате чии интереси обслужва и кой му натиска копчето? Датата, мисля, че я приехме изключително спокойно и казахме, че за нас тази дата, разбира се, е приемлива, защото държавният глава така е преценил. Но интересно е какво се променя една седмица по-късно. Не, между 28 март, който той първоначално анонсира, и 4 април, какво друго ще се случи в тази една седмица. Интересно и друго във вашата реакция. Няма какво как имате да предвид под това, факта, че интереси обслужва и кой му натиска копчето? Знаете ли нещо или просто това е някаква политическа интрига, която плетете? На мен ми е интересна, чия е датата 4 април. Интересно ми е какви бяха мотивите, с които президента се отметна от това, което той сам каза. Аз тук боравя единствено и само с неговите думи. Той, си спомняте, на един доста ранен етап, на етап, в който ситуацията в България беше наистина тежка, от гледна точка на здравето и живота на хората, епидемията от COVID беше в разгара си, той излезе и някак напук сякаш, основно на управляващите, както обикновено, обяви 28 март. След това започнаха въпросните консултации, на които консултации в интерес на истината... Защо напук го приемате? Ами защото политическите партии се съгласиха с датата 28 март. Президента влезе в противоречие с всички тях. Този консенсус бе разцепен от него. Нито една политическа сила не каза, нито парламентарна, нито извънпарламентарна, нито управляваща, нито опозиционна, не каза, че 28 март не е приемлива дата. Защо президента се отметна от тази дата? За мен това е интересното да разбера. На финала на разговор сме, моля ви за един много бърз отговор на въпроса. Срещу вас се очертава един много широк фронт на извънпарламентарни партии, освен на парламентарно представените. Как ще им дадете отпор? Отпора се дава чрез идеи, чрез ясна платформа и чрез свършена работа. Това е което ГЕРБ винаги е правил. Много често сме наблюдавали широки коалиции срещу нас. Много често някои от тези, които най-много са ни критикували и най-много са опонирали на ГЕРБ,
са влизали и в управление с ГЕРБ, ако си спомним 2014 година. Така че онова, което ние ще предложим на българските граждани, е онова, което сме направили. Георги Георгиев, заместник министър на външните работи и лидер на младежкото ГЕРБ. Благодаря. Ето как продължаваме. Облекчаване или удължаване на мерките срещу вируса. За ваксините и правилата. В студиото главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Следващият ни гост е доцент Ангел Кунчев, главен държавен здравен инспектор. Здравейте! Здравейте! Сега, седмици до изборите започваме вече да броим. Виждате, политическите страсти са на висок тон и са на жежени. Какви са задачите и отговорността на щаба за подготовка на провеждането им? Нали си давате сметка, че от тук нататък за всичко може вие да се окажете виновни? А то няма да е много различно от досегашната ситуация. Готови сме, разбира се. Това не е някаква изненада, че ще има избори и дали ще бъдат в март, април или май. Това не променя коренно ситуацията. И от гледна точка има едно, как да кажа, нездравословно фокусиране върху здравния характер на изборите. Естествено, че в условия на пандемия хората се вълнуват и искат да бъдат 100% сигурни, че няма риск. Но вярвайте ми, в последните 4-5 избори, в които съм участвал, в които съм гласувал, ми е отнемало не повече от 5-10 минути. Така че има ежедневно други места и събития, където правим много по-интензивни контакти, където риска е по-голям. Така че от наша страна ще бъде направено всичко възможно. И като имунизиране на тези подвижни комисии, защото те не са много, 400 комисии по 5 души, 2000 души, не е никакъв проблем да ги обхванем и с първа и с втора имунизация, за да са сигурни. И като наличие на дезинфектанти, и като ползване на маски. Готовност нещата имат. Са ясни, да, като да правила. Не... Да не спекулират с темата, така да приключим въпрос. Ами да, това прекъснато въртение не помага на никой. Добре, какъв е процентът на имунизираните към момента? Малко над 17 000 са. Питам ви не точно за друго така. В проценти, защото според всякакви статистики, които четем напоследък, излиза, че ние отново сме на опашката. Израел, там са първенци. Великобритания 5% от населението. Ни мога да изброявам още. Ние сме на опашката, 0, и колко? Ние една седмица бяхме преди Франция, преди Нидерландия, преди Чехия. Добре, но те вече ни минаха. Добре, ама една седмица никой не каза браво, че сме преди тях. Сега всички сме съзрели, че за 3 дена сме на последно място. Тъкмо да ви кажем браво. Вижте, и минахме на опашката. Аз бих се притеснявал от тази ситуация. Ако ваксините са тук, ние не можем да ги направим. А ние правим всяка една партида, която пристигне. Просто за момента с толкова разполагаме, толкова правим. А защо? Увеличаването на количества следващите седмици и месеци е неимоверно. То е в пъти. Само да ви кажа, значи Pfizer 60 000 януари, 75 февруари, 100 000 март, 300 000 април. По същия начин за Модерна, вероятно по същия начин, макар че все още не е одобрена, ще бъде и за Астразенека. Добре, кой как определя какви количества във всяка страна да отиват? Ние не ги ли заявявате вие всъщност? Всяка страна на Сирги заявява сама. Заявяването е ясно какви количества искаме ние. Ние искаме за целите близо 7 милиона граждани по 2 дози 14 милиона. Достъпа до тях вече зависи от това какви количества са в състояние да произведат фирмите, да ги предоставят на Европейската комисия и всяка страна да вземе този дял, този процент, ние 1,55, колкото им се полага като население от Съюза. Тоест, за да обобщим, не че няма желаещи да не, бъдат вакцинирани, слава Богу, не, че желанието и интересът е голям. Не, че вие не можете да осигурите вакцинирането, а няма ваксини. Няма ваксини в този начален период. Ще дойде само след месец момента, в който ще има много ваксини и ние ще се опитваме така да мобилизираме хората да отидат да се имунизират. Вижте какво направи Унгария. Поръчаха си от Китай. Защото Европейски съюз се бави. Сам за ние не можем ли да направим същото? Ми всяка страна би могла, обаче при положение, че сме договорили от най-добрите ваксини в света, повече отколкото е населението ни, че сме отделили 300 милиона лева, за какви други да договаряме и да докарваме България? Защо е необходимо? Ами как защо? За да могат да бъдат вакцинирани повече хора, за да има... Те ще бъдат. Вярвайте ми, големия проблем... Забавяне. Ще водим тия разговори само след месец-два. Големия проблем ще бъде да достигнем тия заветни 70% от населението. А не можем ли да правим имунизацията? А кога ще ги достигнем тези заветни? Кога няма да е вероятно до края на годината, защото първо е работа, второ е доставка, но това са по-малките проблеми. Трето е доверие към ваксината и желание да бъдеш защитен. Това е ключовия въпрос.
Ако ние като общество сме решили, че да, това е пътя, ще заложим на това и ще се спасим, ще бъде чудесно. Аз имам известен съмнение, защото това не е единствената препоръчителна ваксина, с която сме работили и правили. Ние не сме достигали при препоръчителните ваксини 40% никога. Добре, вие като разчитате да се увеличи доверието, правите ли нещо за това? Това, което правим, е да предоставяме цялата информация. Още от следващата седмица ще започнат първите действия на така наречената комуникационна стратегия, така че всеки, който има въпрос, да има отговор на него. А то това не трябваше ли вече да е направено? Сега, то може да се направи, само че при положение, че в момента сме в първа фаза, имунизираме основно работещите в здравеопазването. Сега да призоваваме ли на всяка цена имунизирайте, ако човека в момента каже да, добре, искам, но няма къде да отиде да се имунизира. Мястото на тая програма е тогава, когато вече разполагаме с по-големите количества и всеки трябва да намери отговор на въпроса. Хайде да поговорим точно за това, за организацията. Защото казвате, ако хората казват аз искам. Вие знаете ли колко хора искат? Има ли някъде списък? Прави ли се някъде някаква система, която да събира желащите? Мисля, че в Сърбия има такава система, електронна. Мисля, че и в Гърция, ако не греша. За Сърбия да ви кажа, че ако в момента направите каквато и да е система, и в нея се запишат определен брой хора, само след две седмици тя няма да е същата. Ние го виждаме дори при здравните работници, които са най-убедени и най-знаят за какво. Какво имате предвид, че се отказват ли? Всичко. И че повече хора искат, и че някои, които искат, се отказват, и че някои по чисто здравословни причини отпадат, или че някой се мести и заминава някъде. Това е едно непрекъснато движение, което няма как да е фиксирано и стационарно. Но, въпреки това, ние знаем в момента колко хора искат от учителите. Знаем колко хора искат в социалните домове, защото това е следващата фаза, с която да, почваме още от другата седмица. Да. Почти привършихме на много от местата с работещите в здравеопазването. Останаха големите центрове, където те са концентрирани. Където има медицински университети. Там сме най-назад, защото просто са голяма бройка. Започнаха да правят списъци общо практикуващи лекари на хората, които при тях искат да се имунизират, защото това е най-голямата бройка. Ние там работим с 4500 общо практикуващи лекари. Всеки от тях по 100 ваксини да направи, виждате, че бройката вече става наистина значителна. Така че по всички тия пътища, плюс разбира се подвижни екипи, които ще работят, плюс стационарните екипи, които са в рези и които и в момента са на лице и работят, когато дойде момента, човек, който иска да кажем здраво не е осигурен, защото за нас няма значение вече той дали е в системата или не. Щом е български граждан и иска да се имунизира, ние трябва да му го осигурим. Доцент Кунчев, ама списъци тук, там, натам и оттам не гарантират ли, че ще се случват точно това, което видяхме в Свиленград? В Сандански, незнание какво да се прави или защо става не дума недобросъвестност какво... и слаба информираност. Да случи Сандански, защото и там пресолихме малко манджата. Списък, точен списък на здравните работници, които искат. Осигурени ваксините, поканени. От тях 10 души се отказват, точно за тая промяна, за която ви говоря. Ваксината може да се ползва само 5 дни. Такъв е начинът и на съхранение. Тя е доставена сряда. Правят тези последни имунизации в петък и ваксината остава. Можеше ли да бъде върната в Резия и Благоевград? Можеше, само че пък как Резия и Благоевград събота и неделя спешно ще търси хора от същия контингент, който да го направи, може би ще да успее. И вече, ако ме питате това нарушение ли е на плана, очевидно е нарушение. Тези хора не влизат в тази фаза, това е ясно. Не, аз ви питам какъв е извода, който си направихте, за да няма друг път такъв случай. По-скоро този случай свърши добра работа да съзнае, че няма да има търпимост към никакви отклонения от плана. По-скоро това беше неговата, така, в края на краища, това, което се получи от него. А че ще има, знаете ли, има един доста точен критерий, Световната здравна организация, тъй като работим с имунизация вече сигурно 20 години, има един критерий, разлив се казва, който е между 2, 3 и 5% в зависимост от това колко дозова е ваксината, защото каквото и да правиш, идеално да работиш, всичко се случва. Може да бутнеш флакона, може като го отвориш да не дойде човека и да му мине срока и да го хвърлиш. Винаги има такъв процент на загуби, който е нормален в всички страни и той се приема. Сега това в Тренчване има направили сме 6 дози. Е, все пак е по-добре, че са направени на хора, а не са изхвърлени. Но, пак казвам, не толераме и няма да толераме отклонения от фазите. Въпросът е да не се компрометира доверието в организацията.
Организацията на лице има нетърпение при хората. И аз ги разбирам. Всеки, който до момента се опазил и иска да бъде имунизиран, иска това да стане колкото обаче може по-рано. Обаче сега няма ли да стане на объркване? Не всички от първа фаза са ваксинирани. Може би някой умишлено, може би някой изчаква да дойде друга ваксина, която му харесва повече. Няма лошо, когато решат, да пак ще ги имунизират. Ето сега, другата седмица започвате тези социалните домове. Да. И се започва. Ама частните, например, домове за възрастни хора, те на същия принцип ще са както другите. В същата тази вълна ли ще бъдат? Ние вече сме ги открили. Ние имаме списък на частници и се оказва, че те са значителна бройка. В някои градове, като Варна, те са 30% от социалните домове. И там някакво особено съдействие, за съжаление, не виждаме. Там какво имате предвид? Имам предвид, че те не са наели медицинско лице, което да го направи, не са склонни да ни съдействат по организацията. Ние ще се справим и така. Извинявайте, но в същите тия домове, знаете, че имаше взривове на заболяването и трябва да ви кажа, че специалисти, хора от Рейзи и Варна, влизаха и помагаха на тия хора, а не частен организатор, защото има най-различни. Има и един апартамент с 3-4 души. И това пак е социален дом. Аз не случайно ви попитах за частните, защото си спомняме, че именно в такива домове за възрастни хора, без значение дали са частни или не, имаше там такива гнезда. Да, така е. И за това ви питам за тези домове. Няма да правите разлика държавен, частен, по никакъв начин. Пак казвам, нито дали е здравно осигурен човека, нито дали е каква е формата на собственост. Щом е български гражданин, тя му се полага. Добре. И ако той има желание, ще я получи. Добре. Как да си изберем коя ваксина да сложим? Честно казано... Защото сега ще стане голямото говорене. Честно казано, за мен няма никакво значение. И го казвам най-отговорно като епидемиолог. Защото големия проблем е да докажеш на ЕМА, да докажеш на Европейската агенция по лекарствата, че продуктът е ефективен, колко процента осигурява ефективност и е безопасен. Ако отговарят на тези две условия и те са вече пуснати в употреба, затова казваме, защо е напред Англия? Ами защото разреши доста по-рано продукта. Само че го разреши малко рисково, бих казал, тъй като в тяхното законодателство има една клауза, която се казва спешно разрешаване, и то не на цялата ваксина, ми на една партида, която пристига, което не мисля, че е най-доброто. Не мисля, че е най-доброто и да правиш на всички първа, без да знаеш дали ще можеш да осигуриш втора. Така че не винаги. Има ли чуждия някой обаче, е добър, който не бива да слага? Например, тези хора, които имат тежки хронични автоимунни заболявания. А който иска, много често се сблъскам с това, няма информация. Който иска да прочете нещо, той ще го намери. Има го на страницата на ЯЛ, има го на страницата на Министерството на здравеопазването и кратката характеристика на продукта, която е дълга, 15-16 страници, понякога е на по-неразбираем език, и така наречената листовка за пациент. Всичко е описано. И кои са показанията, и кои са противопоказанията, но все пак ако човек има притеснения, случва се, затова е основната част от имунизацията ще бъде при личните лекари, което е чудесно. Няма други хора от системата, които толкова добре да познават състоянието на своя пациент. Те трябва да решат включително и за това, кой кога да бъде имунизиран. Ако имат хора с хронични заболявания, разбира се, ще започна с тях. Така, новите случаи 535 при направени 7439 теста. Въпросът ми е, това плато ли е или е някакво затишие пред буря в очакване на щама от Великобритания? Това е големия въпрос. В много добра ситуация сме. Колкото и да се опитваме да изкривяваме картината, ние успяхме да овладеем инфекцията, по-скоро да я поставим, ние не можем да я овладеем изцяло под контрол, така че да няма високи стойности, които да съсипват системата. Това успяхме да го направим. Да се на 27-то място по заболяемост, това е много голямо постижение. Само че въпросът е да го задържим. От една страна, отпускайки мерките, защото трябва да ги отпускаме. Аз съм вече убеден, че хората не могат да изтраят безкрайно дълго време да не работят, да не седнат да пият кафе, да изгубят работата си, да няма културни прояви. Ама там от Великобритания идва. Това е другия въпрос. Той да е само Великобритания. Да, и Чехия също, нали? Не, имаме бразилски, за който малко знаем. Имаме южноафрикански, за който малко това знаем. Това са различни щамове ли са? Не, те не са щамове. И Великобританския не е щам. За да има нов щам, трябва значителна промяна в генотипа. Този гените, последователностите на коронавируса, на COVID, има 30 000 последователности. От тях са променени 22. Вярно, те са съсредоточени в спайк протеина, най-важния, защото той е антигена, но все пак не е достатъчно за нов щам. Това е вариант. Добре, тези варианти, които вие споменавате, също толкова и бразилския, и там другите места, също толкова вирулентни ли са? Между 50 и 70 беше много високо числото. За сега, да, ние имаме само за този Великобритания, тъй като там са направиха най-много секвенции, да, най-много проследяване. В момента много внимателно следя какво излиза за южноафриканците
Африка, защото и той, Южна Африка е страна, с която другите имат значителни контакти и е в състояние много бързо да излезе от там. Както разбира се, излезе от Великобритания. Никой не трябва да се прави илюзии. Каквито и мерки да се вземат, бразилски, този гранични, този щам ще вариант ще попадне в други страни. Добре, това е безспорно. Февруари, какво предлагате тогава? Мерките те отпаднат, да се разхлабят или да се задържат? А вие виждате колко внимателно пипаме. Виждате, че въпреки това предпоследно място в Европа, ние разрешихме само отделни дейности в училищата, да, и в висшите учебни, да, заведения, и то такива, които няма как да бъдат направени дистанционно. Практики, отделни изпити, ама изпити не да се струпат, да, 100 да, души, да, ами да, само да, отделни студенти. Да. За това до края на януари поне ще е така. А ако продължим да държим тия ниски стойности, можем да мислим и за промени в училищата, ама не всички класове изведнъж заедно на училище. А затворените бизнеси? По същия начин. Мислите? А знае какво чувстват тия хора, работещи в моловете, хората, които държат малко кафене или малък ресторант. Няма как една година те да... Финал. Едно имаме звучение. Много основания за оптимизъм. Имаме и немалко основания да сме много внимателни и прецизни. Продължаваме да търсим баланса. Доцент Ангел Кунчев, главен държавен здравен инспектор в търсене на баланса. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост. Така се разделяме следващата седмица. С вас ще бъде Надя Обретенова. Довиждане. We'll be right back.